Добре дошли в Agrotech Robotics, където технологията революционизира земеделието. Нашите роботи осигуряват прецизност, безопасност и ефективност при пръскане на овощни градини. Проектирани за култури като ябълки и лозя, нашите усъвършенствани машини гарантират последователно приложение, като същевременно минимизират използването на ресурси и оперативните разходи. Нашият робот се управлява с джойстик и не се нуждае от GPS. С преносимата антена създава маршрут на картата, а после може да се движи автоматично. Автоматичният режим се включва само с едно натискане на бутон и не изисква човешка намеса, роботът се движи самостоятелно и извършва пръскането. За безопасност, в автоматичен режим използва сензори като парктроници, за да не удря дърветата ви. Ширината му е 1 метър и 20 см, така че е идеален за пътеки с ширина 1 метър и 50 см или повече. Подходящ е за ябълкови градини, лозови масиви и други култури. Без излагане на операторите на агрохимикали, намалявате рисковете, като същевременно увеличавате производителността. Agrotech Robotics предлага повече от машини, ние предоставяме решения. От демонстрации на живо до професионални приложения на агрохимикали и поддръжка, ние сме ангажирани с вашия успех. Инвестирайте в бъдещето на земеделието. Agrotech Robotics с прецизна растителна защита за по-зелено утре.